Кой ще направи по-големия скок? Сега е Кристиан, после съм аз. После съм аз, Антон. Добре. Здрасти, хора. Сега се видим кой ще направи по-голямото скокче. Първо е Кристиан, после съм аз, Антон. Добре. Ето го Кристиан. И чакаме. Кой ще направи по-големия скок? Така. Давай. Добре. Сега съм аз. Ай, Кико, сега съм аз. Видим кой ще направи по-големия скок. Добре, чакаме, хора. Да, ето. Обещавам, аз ще направя по-големия скок. Не, аз ще направя по-големия скок. Тя направи несметения скок, Антон. Аз направих по-големия скок. Не, аз направих по-големия скок. Не, аз го направих. Не, аз го направих. Аз го направих. Не, аз го направих. Дай да спра камерата, че сега се видиш какво ще правя, като спра